Георги, здравей! Изминаха едни прекрасни, светли, много топли, уютни коледни празници. Как си ти? Как се чувстваш? Великолепно. Както съм казал, като космонавт преди полет. Животът е един непрекъснат полет, разбира се, и човек така трябва да бъде подготвен, защото ако има и най-малкото неразположение, няма да го пуснат в големия космос. Спомням си, сега това е интервю, което го правим, нали? Аз като бях един скромен журналист в един така малък вестник, ме бяха изпратили да искам интервю от един човек, който беше много добър в професията. И преди да започна го питам. Човекът трябва да се пита най-човешки. Викам, виж, имаш ли настроение и нагласа за интервю? Или най-напред да си пинем кафето, чайчето, да си поговорим, пък после ще говорим. И той вика, ти не си първия журналист, дето идваш за интервю, ама никой не ме пита друг дали имам настроение или нямам настроение за интервю, а направо започва да ми задават въпроси. Викам, не знам. Човекът трябва да се уважава дори по този естествен и простичък начин. Мисля най-напред да започнем така като встъпление. Съм приготвил една хубава притча, която се казва Кралят и неговия войник. И за да бъда по-точен, мисля да я прочета. Нещо да не сбъркам случайно. Един френски крал превзел с военна сила двете богати области Елзас и Лотарингия, които били под немско управление, с оправданието, че френско говорящото население в тях е много повече от немскоязичното. Тък му се канал да отпразнува победата с царски пир, както е редно, и при него дошъл първият царедворец и му казал: Ваше Величество, един местен селянин иска лично да ви види и да ви каже нещо важно. Кралят бил в добро разположение на духа и ведро настроение и наредил да доведат селяня. Какво важно нещо имаш да ми съобщиш, добри човече? Подканил го той. Ваше Величество, рекал селянинът, идвам да се оплача от един ваш войник, който отмъкна две кокошки от двора ми, без да ги плати. Освен това ме заплаши с оръжието си. Моля ви да въздадете справедливост, да го накажете и да го принудите да ми заплати птиците. Добре, рекал кралят, ще проверим веднага това. И наредил светкавично разследване на случая. След малко довели при него злостолникът, един от кралските гренадири. Ти си извършил престъпление, рекал му кралят. И не само си крадец, защото крадецът краде тайно, но си е разбойник, който използва оръжието си за грабежи. Имаш ли някакво оправдание за деянието си? Да, Ваше Величество, имам. Оправданието ще ми бъде, като кажа цялата истина. Вярно, взех от двора на този човек две кокошки и то на сила. И вие, Ваше Величество, ми казвате, че съм крадец и разбойник и ми търсите сметки и отговорност. Но вие, Ваше Величество, превзехте на сила две чужди области и никой не ви държи отговорен за това. Знаеш ли, че само за тези дръзки думи мога веднага да те обеся, рекал кралят. Знам това добре, Ваше Величество, но още не съм казал цялата истина. Този селянин е алчен, ненаситен човек и невиждан скъперник. Защо не ви е казал, че аз отначало поисках да му платя кокошките? Но той, като видя, че съм ваш гренадир, поиска за тях 2 златни луидора, с които веднага може да се купи хубав кон, заедно с юздата и седлото. Заради голямата му алчност реших да го накажа и със силата на оръжието взех двете птици. Ваше Величество, ако ми простите това деяние, аз ще стана още по-предан, по-верен и по-смел ваш войник. Ако ме обесите, ще си спечелите още един враг, който макар и че ще бъде в отвъдното,
никак няма да е безобиден. Кралят бил не само впечатлен, а направо поразен от смелостта, искреността и непоклатимата мъдра логика на своя гренадир. Той бил умен владетел и осъдил по-соломоновски. Дал 2 златни луидора на селянина и казал: ето, скъпернико, сметката е платена. После наредил да бъдат ударени на алчният селянин 25 камшика наголо. За да го подсещат дълго време, че алчността, лакомията и чрезмерната ненаситност се плащат скъпо. Като разумен и дълновиден владетел, той скоро направил своя гренадир благородник и след това пръв кралски съветник. Благодарение на верните житейски напътствия и на временните и уместни политически съвети на своя отличен и верен съветник, кралят управлявал дълго своето царство и бил обичан и уважаван владетел от своя народ. Може да кажем няколко думи за притчата и за това, но понеже тук виждам, че нещо съм записал още след това, ще взема да го прочета и него, защото това е един духовен постулат, който не е включен в книгата Златните завети. Ето го и него. Много често въпросите са по-важни от отговорите. Защо? Защото те движат света напред и направляват еволюцията. Въпросите винаги са неуморно работещ вечен двигател, а отговорите са също добър двигател, но който може да работи, но може и да е спрял. Или казано по-простичко и по-образно, въпросът е 90% злато и 10% сребро, а отговорът е 90% сребро и 10% злато. Защо? Защо цената е така неравностойна? Защото познатите, видими неща, които са около нас, струват много по-евтино от непознатите, неподозираните и невидимите тайни. Отговорът е познат, известен и предсказуем. Въпросът е непознат, неизвестен и непредсказуем и за това няма цена. Така, тук има сега, може да се каже, 2 казуса за размисъл. Първият е за кралят и неговия войник, който става пръв кралски съветник, което е много рядко в историята да се издигне един обикновен човек да стане благородник, рицар и пръв съветник на краля. Но има и такива неща, които се случват. Защо? Думата ми е по принцип за съветниците. Всеки един ръководител, независимо дали е пълководец, дали е император, цар, крал, какъвто и ще да е управник и владетел, трябва да има абсолютно подходящи, ценни, верни, умни, мъдри и, така да се каже, морални съветници, а не да бъде обграден около себе си с съветници, които са алчни, ненаситни и материалисти. Без наистина истински духовен съветник, нито е един властимащ, какъвто и да е управител, не може да управлява вярно и точно. Разбира се, и благоразумно, и дълновидно, и както и ще да е своето владение, или каквото или да командва своята армия. Тук ще спомена, че пред всичките векове, той в момента има съветници, наистина, но през всичките векове
изминали, съветниците са били истински духовни хора. Винаги, дори ако се погледне и при траките, където жреците са били съветници на тракийските владетели, вождове и царе, и при прабългарите, при кановете и хановете, и при прабългарските владетели, също колобрите, тогава са се преименували жреците на колобри, са били съветници на всеки един ръководител. Искам да кажа, че и колоба, думата е пак тракийска, но остава в прабългарския език, докато след това се замества в тракийския думата жрец, където остава и при славяните. Какво е основното обаче? Основното е наистина съветника на императора, на царя, на краля, на владетеля, трябва да има връзка с небето. Няма ли връзка с небето, той не може правилни съвети да давя на владетеля. В никакъв случай. Той може да го подкарва към едни материални изгоди и да му дава някакъв акъл, но този ум в никакъв случай не е истинския. И заради това се получава толкова много неразбории и в политиката, и в социалния живот, и в каквото и ще да е направление на някоя държава. Тъй като горе на пирамидата, която е ръководната, стоят ръководители, които не се вслушват в мъдрите напътствия на духовни хора, а са обградени само с меркантилни, неморални, може да се каже, твърде егоистични и материалистични личности, които гледат интересите си. В сегашния съвременен свят това мога да кажа, че е 99% и 999. Защото виждаме как стоят нещата. Тук-таме има някой ръководител, който наистина управлява мъдро. Чрез небето. Защото небето най-добре води и казва нещата. Какво означава коловар? Защото самото име, за жрец съм казвал някъде в моите беседи, какво означава. Той е пак избраник, който е духовен наставник на владетеля и, разбира се, държи линията на духа. Това е и шамана, както и ще да го наречем, и какъвто и ще да е духовник и свещеник. Шамана означава шам от пратракийски или шем означава глава. А ман означава човек, мъж, който е свързан. Главата, разбира се, е духовното, духовността небето. Човек, който е свързан с небето и знае как стават нещата. Ако вземем и думата свещеник, тя идва от свещен, докато свещник идва от свещ, което е огън. Свещеникът изпълнява ролята също на един духовен наставник на ръководителя, но може да има и пасто и да се занимава само да води поданиците на царя и своето паство по пътя към Бога, към светлината, към любовта, към мъдростта и към истината. Но думата би беше за колобър, понеже колобър е най-точно самата дума обяснява какъв трябва да бъде духовника, свещеника, шамана. Колобър идва от кол, ако го разчленим на всички, което е център на кръга. Или кол. Значи оттам идва и Коледа, откъдето тая точка
започва най-малкият ден и най-голямата нощ и започва светлината да се увеличава. Това е начална точка, която е много важна. Централна точка, затова е кола. Имаме колело, където е колелото, има ос, има център и кръг. Ако не кажем колело, винаги разбираме, че колелото има център. Докато кажем само окръжност, окръжността пак има център, но ние трябва допълнително да кажем, че има център или центъра на кръга, или на окръжността. А когато кажеш колело и каквото ще да е, се знае, че това е една централна точка, която е изключително важна. Освен от кол, слагаме второто кол-оп, това е обвиван или обземан. И накрая е сличката, която е наставка окончание, ър, която сме я приели. Но фактически тя е ер. Ако поставим отпред само думата о, както е било в старотракийски език, около бер се е казвала думата, моментално става също едно много добро и много висше и много по-точно обяснение и тълкуване на термина колобар, т.е. пръв духовен съветник на храма. Окото е всевиждащо. Това показва ясновидските способности на човека, който го носи. Око, лоб е чело. Значи мъдростта, която е на небето. Всевижда мъдрост. И на последната сличка, това е извисяване, издигане, изправяне, израстване. И до сега има езици, които е оставило. Ерудиция. Не говоря, че е медицински термин, който е абсолютно точен. Значи нещо, което се изправя да става, е ерекция. Така. Значи следователно, цялата дума е изпълнена с такова мощно съдържание и с такава вибрация, че когато се каже на един човек, който има някакви способности, но му се даде званието и титлата колобар, той знайно или незнайно, иска или не иска, започва да се въздига в духа. Тоест небето го повдига. Значи небето го е определило, за да има. Но може да се каже сега, че когато се казва за един човек, че е сега в сегашно време е духовник, аз подразбирам, че този човек може да бъде наистина истински духовник, с духовното се занимава, а може да бъде чиновник. Просто ходи на работа и храма за него, както и още от еврейско време, храма е бил така малко проценти или в малка степен истински Божи дом. Това казвам определено. Защо? Защото според историята, евреите казват, че Йехова им е говорил и им оправдавал всички престъпления. Това коляно, този род или тая общност, това племе, отива и взима, избива мъжете, взима богатствата, които са материални, жените и децата ги продава в робство и се казва, че това е по Божията воля. Да. И Йехова ни нареди. И след като чета Стария завет и прочитам там, че вървете, синове мои, да си измиете мечовете и щитовете от кръвта на жертвите, които заграбихте и които убихте, и аз ви прощавам всичко. Боже, колко наивно, колко детски описано, колко така, нямам думи, как не е и детски, разбира, защото сега едно дете ще разбере кое е добро, кое не е добро, кое е истина, кое не е истина. Така че, когато четем писанията, ние много трябва да внимаваме и да се държиме наистина за истинския дух, за истинските ценности, които са ни дадени от небето, а не за фалшивите, за ментетата и, как да кажа, за неща, които няма да ни свършат лично на нас никаква работа. Защото няма ли
духовност в нещо, аз съм го казал, няма нищо. Това е само един празен съд, който кънти. Казал го още свети апостол Павел. Ако ще да имам всички знания на света и всички богатства, но любов нямам ли, аз съм нищо. Така. И нищо не ме ползва. Дори да предам цялото си на изгаляне и да раздам цялото си богатство. Пак не ме ползва. Любов нямам ли? Ако ще да имам много силна вяра, ама нямам ли любов, не ме ползва. И заради това, както съм казал, всяко едно събитие или всяко едно заседание, дали е на политиците или на икономически съветници, или каквото и ще да е в света събитие, ето, казвам го най-откровено, а и Всевишния слуша в момента, че трябва да започва с молитва, не шален ритуал, какъвто правят сегашните духовници, независимо от каква религия са. На Бог му е дошло до тук от тия шалени, фалшиви ритуали. А просто да се каже една проста, истинска, сърдечна молитва и всички, които са в залата, да я почувстват. Знаете ли, че в българската армия винаги е имало по един свещеник, поп във всеки полк, полковия поп. Имало е и лекар, или фелшер. Не говоря и за санитарите. И не е започвало нещо, най-напред в армията го казвам, а може би навсякъде е било по онова време, по царско време говоря, в армията всяко едно нещо е започвало с молитва и с водосвет. Значи прави се учение, голямо учение има на военните, маневри военни и така нататък. Строява се целият личен състав, чете се молитва, попа ръси за здраве и отиват и започват учението. Сега мисля, че този ритуал и това нещо е излишно. Напротив, то е в основата на нещата. То е основата на основите, то е фундамента. Всичко останало, което се прави, не върви. Не може да замести това. Аз не казвам пак, този ритуал да бъде направен между другото без сърце, без душа, без дух. Чисто и просто да бъде така една програма, която е чисто чиновническа. Да, задължителна и трябва да се прави. Наистина, гледа се, че пак се смята, че е излишно, но някога в казармата, преди войниците да седнат, има заповед. Аз съм бил в такава школа, където ми е дадена заповед да си свалиш кепето, слагаш го на колана и тогава седни и започни да се храниш. Всичко е по заповед. Но някога се е казвало, по царско време казвам, винаги молитвата Отче наш, преди хранене и след хранене молитвата Благодарим ти, Господи, че ни насити с Твоите земни блага. Винаги. Сутрин, обед и вечер. И не е имало войник, тогава е имало и по-елементални войничества от някои града. Даже е имало, които и са били неграмотни или малограмотни. Но не е имало войник, който да не знае тия молитви. Сега имам приятели, имам близки, имам колеги, имам съратници, които като седнат на трапезата и ме очуди скоро на едно място, където бях, където и най-малкото дете каза молитвата. Молитвата преди хранене и след това молитвата след хранене. И аз останах толкова много доволен. И той каза искрено. Беше мъничко. 7-8 годишно. Но я знаеш. И го питам, вика, знам много други молитви. Вика, половината, вика, от твоите молитви в озарения по пътя, казва, ги знам. Детето има добра памет и ги помни. Не е важно колко молитви знаеш. Не е важно количеството. Важно е качеството.
как ще се помолиш? Как ще поднесеш тия работи? И затова говоря, когато има един наистина мъдър, духовен и съветник, който си гледа със сърце работата и обича своя ръководител, обязателно трябва да го обича, тогава нещата се подреждат, небето помага 100% и вървят напред. Иначе не. Казвал съм го и пак го казвам. Един роб, ако има един зъл господар, но той го обича точно такъв и му служи от сърце, не да претупа работата по-робски, нали? Защото като роб той изобщо не се грижи за това. Нищо не е негово. Даже напротив, гледа да навреди по някакъв начин. В крайна сметка, той ще получи свободата си от своя господар. Няма начин. Това го е казал Езоп и той самия получава свободата от своя господар. Самия. Защото е бил много мъдър, много умен и защото се е отнасял точно така, с обич, с уважение, с преклонение и колкото може да се помогне, да помогне на господаря си. Това е. И за това е получил свободата си. Аз си мисля за това, което говориш, че управниците имат нужда да се допитват до съветници, които така с духовната мъдрост и духовната истина да я приложат в делните неща, в политиката, в битовизма, в трудните решения, които трябва да вземат. Но си мисля и за обикновения човек. Ако управителя има нужда от съветници, то обикновения човек има ли нужда да се допитва, да търси съвети и къде да ги намира? Великолепен въпрос. Сега ще отговоря точно на него. Всеки човек има у себе си закодирани според тричния код на Вселената, значи има у себе си дух от нашия вселенски баща, от нашата вселенска майка, това е Бога, който е 1,2 половини, и от сина, т.е. най-доброто от Бога майка и Бога баща. Това е сина. Значи, от тия трите, може да се каже, велики духовни субстанции, които са, или велики съзнания, най-точното което е, има у всеки един човек. И то по-равно. Обаче, те са изявени у нас, еманацията каква им е, изявени са като ум, но не ум, а разум. Изявени са като сърце, сърдечност и третото, което е връзката между разума и сърцето, когато е направена и има синхрон, веднага се запалва, отключва се съвестта. Това са трите неща. Ума е бащата, или разума по-точно, защото ума ни е даден да се оправяме в материята, а разума в духа. Духа е разума, това е висшето съзнание. Сърцето е майката, която е, или душата, и съвестта е тяхната еманация, която е сина, което е най-доброто, което е изявената любов в пълна степен, ама истинска любов, истинска мъдрост, истинска истина, истинска справедливост. Не фалшиви, не лицемерни. Ето, това са трите наши великолепни съветника, които ги имаме. Единствената наша задача е да отворим не само за ума си нашето съзнание, а да го отворим за разумността, за небето, което слиза отгоре, за светлината. Второ, да отворим също така вратите на сърцето си. Значи и да видим, към всичко да подхождаме със сърдечност и с разумност. И тогава, когато се уеднакват вибрациите, т.е. ума и сърцето направят синхрон, веднага се пали свещицата на съвестта, която е у нас. Веднага съвестта започва да работи. И тя става първия наш съветник. Защо? Съветник. Да се дава
да ти се дава знание. Веста е вест, да бъдем винаги с веста, която слиза отгоре. Защото чрез разум и чрез сърцето, тя няма начин да не стигне до нас. Това са нашите най-добри съветници и затова се казва, той е съвестен човек, той е безсъвестен човек. Вижте колко просто го е казал народа. Когато си с духа и душата, нали? Духа е това висшето съзнание, където е духовното съзнание, а душата е сърдечността, душевното съзнание. И за това се казва, че най-важно е за един човек какво да бъде? Да бъде сърдечен и съзнателен, т.е. разумен. Две неща трябват на човека, за да се получи третото. Разумност и сърдечност. Човек най-напред, като открие тия трима съветници, които са събрани в едно и ги наричаме съвест, тогава вече започне да ги слуша и да изпълнява онова, защото те непрекъснато контактуват с него, с неговото съзнание, което е. Но още нишето съзнание много трудно може да възприеме нещата. Но в крайна сметка, постепенно, ако ги слуша, ще се издигне и ще започне да ги разбира. Освен това, когато той ги открие тия свои съветници и се обърне най-напред, за да разбере и не да прикрива собствените си грешки, не всичко това негативно, което прави, а да го осъзнава и да се опита да започне да изправя живота си. Тогава при всички положения човек ще намери и своя учител извън себе си. Това са субективните учители, неговите. А един обективен учител, който е отвън и който ще започне да го води. И то духовен наставник, който е истински. Той може да бъде в лицето на един приятел, на един близък, на един роднина или на един далечен и непознат човек, с който се свързваш, но с който започваш да контактуваш. Може да бъде и съсед, независимо как и по какъв начин. Но при всички положения, когато човек открие своите духовни съветници, той няма начин да не получи и един истински от плът и кръв един духовен съветник, наставник и ръководител. От такъв, какъвто той самия заслужава. Понеже знам вече, че при теб словото работи така, че това, което кажеш, то се материализира. Затова правилно ли мисля, че когато ти говориш, че вече е време духовните наставници да се изявяват и да бъдат слушани, т.е. вече е време духовността да навлезе и в политиката, и в управлението на България? Дошъл ли е този момент? Да, това сега е началото. Верно, има само такива слаби, още много резидави кълнчета, сега започва да покълва, но това някак ме успокоява и имам някаква надежда и ми се усилва вярата, че не напразно, не само аз, а такива духовни наставници в целия свят ще получат някакво удовлетворение от това, че нещо става благодарение на тяхната работа. Аз знам, че Великият Вселенски разум, който е всемирното съзнание и божественото съзнание, се грижат за човечеството. Изпраща тук много невидими наставници. Но и във видимите тела наставниците си вършат своята работа и заради това започва да се повдига напоследък някак съзнанието. Разбира се, много слабо, много бавно, но върви нагоре. Сега ще кажа един блестящ пример, за който може да се пренесе в сегашното време, тъй като това става по времето на големите руски писатели, специално Пушкин е поет, Пушкин и Гогол, които били приятели. И веднъж, след като си пиели заедно чая или водката, Пушкин казва: да знаеш, една идея имам великолепна. Трябва да се пише обаче много голяма книга. Аз съм поет. Не ми се пише чак толкова дебели книги и ще ти кажа сюжета, за какво става въпрос, и му дава идеята
за мъртви души. Гогол написва един великолепен роман «Мъртви души». Там с една дума се казва за един дребен помещик, малко мошеник Чичиков, който се изхитря и започва да купува мъртви души от различни други помещици, като ги записва, че са негови подвластни и са живи, и по този начин започва да израства като дворянин и помещик. Чрез тях. И забогатява. От нищо нещо. Обаче в крайна сметка се разбира това в тази губерния, където той живее, и хваща го полицията, и измамата е явна, и го завежда при губернатора. Губернатора вижда, познава Чичиков лично, разбира се, и Чичиков пада на колене, лази, целува му краката и му се моли да му прости, защото знае, че губернатора веднага ще го изпрати на заточение в Сибир, докато е жив. Едно време до Сибир се е пътувало някъде около 5 години и затова онези, които са били наказани до 10 години, са били по-наблизо в затворите и на каторга, а не до Сибир, защото само 5 и 5 е 10 години пътя да отидат до Сибир и там, ако са 10 години или 20 или 30 години до животно, е там. Така. Благодарение обаче на този случай с Чичиков, губернаторът започва да прави едно разследване на злоупотребите, далаверите, значи корупцията при чиновническия състав в своята администрация. Какво му донасят тайните служби, той се хваща за главата. Толкова много злоупотреби, кражби, измами, ама толкова пропаднала, толкова неморална администрация, че той е свесен, чист и наистина морален ръководител, се хванал за главата. Трябвало всички, цялата администрация от раз да я вземе, да я арестува и веднага да я изпрати на заточение. Всички те, хиляди чиновници, от най-малкия до най-големия, на различни места, в администрацията, където е работили. След като разбрал за какво става въпрос, Гогол го описал великолепно. Той дал им срок, 2 седмици ще помисли или 1 седмица, не си спомням точно, но мисли през това време и се чуди какво да направи. В крайна сметка получава прозрение, значи той бил не само ръководител, който е бил материален, такъв, икономически, но у него е имало и дух. Затова е бил и морален човек, този губернатор. И е вършил двете работи едновременно. На цар и на жрец. Значи на ръководител. И той приема това мъдро решение. И си мисли. Ако всичките сега ги събере и ги качи и замине, ще остане без администрация и докато се обучат новите, ще мине много време. Така. И какво прави накрая? Прощава на всичките и ги оставя. С всичките им мошеничества, измами, корупции и каквото му дойде на човека ном за такава материална и морална деградация. Обаче им казва, че който се провини вече, това заминава за Сибир. Това е изключително мъдро решение. Това е едно всеопрощение на този прекрасен ръководител, защото когато останат да работят, ако назначи нова администрация, първо трябва да обучава и тя ще стане същата корумпирана, защото цялото общество е такова и не е дошло времето на истината. Да. Не е дошло. Когато дойде времето на истината, тогава вече обществото изменя всичко. Всичко се променя. И от тази гледна точка той решава наистина по един изключително бъдър начин нещата. Каквото са ограбили, каквото са направили, им прощава. Но вече те ще започнат да работят винаги с едно на ум.
А това едно на ум винаги могат да си платят със земния живот. А човек, който държи за материята, той е страхлив. Той е страхлив, той е уплашен човек. Само духовният човек смело посреща онази кака хубавица, която идва и му казва: дойде време, свърши на земята тук определеното ти време и тръгвай с мене. Това е и сегашната картина. Значи, сега малко са такива мъдри, наистина, ръководители, независимо, като той е губернатор. Поне това е моето мнение. Да разбирам. Не, че ги няма. Има ги. Но има доста време, докато стане превес на духа, а духа винаги е командвал материята. Това искам да ме разбере всеки един. Обратното никога не е било. Но, както казва учителя, до сега, той живее в началото на 20 век, почти до средата. До сега казва, злото е командвало, доброто му е служило. Но в скоро време ще дойде, а това време вече настъпва, злото да започне да служи на доброто. Това вече са подстъпите към новото време, което е казано новото небе и новата земя. Тоест, без дух вече нищо не може да стане. Не се ли влага духовност навсякъде, няма просперитет. Има едно зацикляне, има едно връщане и една инволюция, която няма да... Дали е държава, дали е цялата планета, дали е отделен континент, дали е отделна държава, отделен народ, общност, няма никакво значение. Всички трябва вече да се държат за духа. А онези страни и народи, които наистина са по-духовни и по-рано са тръгнали по този път, няма от какво да се страхуват. За тях няма да има никакви бедствия, катаклизми, пандемии, чуми и както и ще да го наречем. Няма. Поради тази причина. И това е техния бонус. Че са тръгнали малко по-рано от останалите. Благодаря ти. И аз благодаря от сърце. Поклон на аудиторията.